Когато сме взели цветето от магазина за цветя, то винаги е в е такава малка саксийка. И за да го извадим лесно и да не му повредим корените, първо размачкваме саксийката. Саксийките са ни такива мекички. Ето, може да пипнете колко са меки саксийки. Виждате? Да. Не са като тези саксии в къщи, които имам. Те са ни меки. Добре. В къщи ни имаме по-дави от там. Кой ще изважда цветето? Айде, Иван. Айде, Иван. Е така, хващаме. И то само се излиза. Опа! Вижте! А това там какво са тези? Това са корените. Корените, да? И сега, за да го посеем добре, за да се хване цветето, трябва и така да му размачкаме малко коренчетата, да могат да тръгнат надолу. Виждате ли? Добре! Не бисте. Добре, няма. Ти може да поливаш. Кой иска още да опита да размачка? Аз. Всички. Ивче, опитай. Аз искам полети. Аз ще опитам.